господа, за пилотите, когато има една красива дама по средата. Не е ли време да ги аплодираме? Уважаеми дами и господа, обръскаме! Ивайло Алексов и Стефан Петров! Аплодираме Ивайло Алексов, аплодираме Стефан Петров, аплодираме Иво Русинова, която се измокри на 100%, за да гледа този екшен отблизо. Тъмън ми ще ги пипнеш. Мога ги пипнеш в бокса. Аплодираме Ива! Уважаеми приятели, Александър Язов, Матрицата. И отново за вас, Алиша Крон! Ей! Леле, право плискат! Тук пак има някакви договорки между титаните Александър Язов и Алиша Крон. Александър Язов и Алиша Крон! Уважаеми приятели, отново за вашето добро настроение. Мисля, че то е такова! Иван Демирев и Влади Симеонов!
Уважаеми приятели, ето това е истински екшен! Ето това е нещото, което чакаме цял ден! Видяхте ли колко близко мина? Елате и двамата! Стоп, машини! Ей, ще ми докарате инфаркт и двамата, да знаете. Чета! Може да направим нещо по-интересно за тази публика. Искате ли аз да ви амбицирам? Искам единия да застане в този край на пистата, другия в този край. Искам по средата да се размените, ако успеете, и да направите невероятна гимхара точно за тази вярна публика. Това е зададена работа от мене. Единият там, другия там, по средата се разменяте и после пак една готина осморка, обаче с разменяне на трасетата. Можем ли? Аз за да направя тази сложна комбинация, поставена от мене, защото аз изобщо не знам какво им поставих, е време да ги аплодираме малко повече. Але че нямаме време, момчета! Поне два кръга искам да направиш. Влади отива там. Виж, той ще ти обясни. Как ги прецаках жестоко пак. Ма нали трябва да им усложнявам живота, какво се правят? Те са професионалисти. Уважаема публика, изключително трудно изпълнение. Уважаеми приятели, добре ли прецених техните възможности? Момчета! Прибираме се в бокса, защото има още време за шоу, нали?